С младоженеца познаваме още от училище. Още тогава видях в него черти, които на последствие наклониха везните към това да сме добри приятели. А през годините след това сме имали много случки, в които той го доказа, че е истински приятел. С Ванеса се запознах доста по-късно. Видях в нея човек, който можеше да изкара наяве най-добрите черти на Алекс. Ще кажа, че в тях виждам любов, приятели и хора, на които мога да имам доверие. Ванеса е моето допълнение, моята половинка, моето всичко и най-скоро моята жена. Само да ви кажа, че и 5 урагана да минат от тук днес, сватба ще има. И вие сте главните виновници за това. Oh my